Утре заминавам за конгрес по обща медицина и сега е момента за разкрасителни процедури и приготвяне на багаж. Да ме разсейват от факта колко съм притеснена. И понеже не е адекватно да се помъкна с 5 куфара за 2 дни, трябва да съм максимално компактна. Естествено, най-важните неща се побират в несесерчетата от Hey Honey. И въпреки, че всеки път, като поставя вече пълните несесерчета в багажа, не заемат почти никакво място, докато ги пълня се усеща все едно е чантата на Хармайони от Хари Потър. Както виждате, в големия несесер слагам грижата за кожата и тялото, защото без значение 1, 2 или 10 дни, без тези неща не тръгвам. И сега идва време за по-важното, което ще сложа в по-малкото несесерче, а именно продуктите за устни. Сега, вероятно ще си кажете колко пък неща за устни да ми трябват за 2 дни. Аз пък ще ви кажа, че обичам да съм подготвена за всяка ситуация. Не знам какво ще ми е настроението в тези дни. Може да съм решила да слагам различно лип комбо за всяка лекция. Кой знае? Шегата настрани, но изключително много мразя. Особено моливите ми да са разпръснати навсякъде по чантите, защото не веднъж се е случвало да губя молив по този начин. Така че откакто се здобих с малкото несесерче от Hey Honey, както виждате, намерих перфектното решение на този проблем. Последно слагам и любимото ми най-ново попълнение и съм готова да слагам и двата несесера в багажа. Поне тук всичко е организирано и за това няма какво да се стресирам. Wish me luck!